Никола, може ли сега да ги дадем на това? Ако искате си ги служете в някакво... Аз нямам джоб. Служи ги в джоб. Да. Елате, трябва да ви разпитвам. Къде? Дани! Трябва да ви дадем на билетите. Аз съм дал на мъжа ви. Има прашка със сърце. Земия! Земия, де? Ти истинска ли ще се обличаш? Не. Просто ето тук. Да, бе, тя няма да не казвам къде е. Чакай! Дани! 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 Даниела! Аз ти падам, предател! Жена ти е нападната! Не, целта е сега да подържиме далече от нея! Как да държиме? Да вземе се далече от булката! Аз ще държа булката далече. Кажи се!